точно 12. Започва обзорът на водещите новини. Това е обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Ето накратко акцентите. Полицията е задържала десетки наркодилъри при започналата вчера акция. Шофьор с отнета книжка е предизвикал катастрофа с две жертви. Детето, което беше ударено от мълния в Бургас, остава в тежко състояние. И още в бюлетина продължават руските удари по украинския черноморски град Одеса. Удрят се и зърнени складове. А сега новините в подробности. Пред микрофона е Николай Петров. Добър ден, уважаеми слушатели. Близо 6 кг от силното наркотично вещество фентанил са задържани от началото на годината в България. Това съобщи в интервю за Българското национално радио заместник главният секретар на МВР Живко Коцев. Той допълни, че от вчера в цялата страна се провежда операция срещу разпространението на наркотици. С опасност за живота остава 8-годишното момченце, поразено с нощи от мълния в Бургас. Докато детето се е разхождало с семейството си в морската градина, внезапно започва грамотевична буря. Инцидентът е станал на път за близко заведение на централния плаж в Бургас. Предупреждение с жълт код за горещо време е в сила за днес за 13 области. Те са в централна северна България, в горнотракийската низина, източните Родопи, Сакар, долината на река Струма. Утре се очаква нов пик на жегата и оранжев код е обявен за събота за горнотракийската низина, както и за Великотърновска, Русенска и Силистренска област. Шофьор с отнета книжка предизвика тежка катастрофа с две жертви край Плевен. Подробностите от кореспондента ни Латинка Светозарова. Катастрофата е станала с нощ около 22 часа в близост до отбивката за село Ралево. Установено е, че водачът 30-годишен неправоспособен е навлязъл в лентата за насрещно движение и е блъснал мотоциклетист. След удара автомобилът се е блъснал в крайпътно дърво. На място е загинал 44-годишният мотоциклетист. Пострадал е пътник в автомобила на 28 години. Той е транспортиран в спешна помощ Плевен. Тази сутрин мъжът е починал. Водачът е с охлузни рани, без опасност за живота. Взети са кръвни проби, шофьорът на автомобила е задържан за срок до 24 часа. Образувано е досъдебно производство. От Плевен, Латинка Светозарова. Служители на автомобилната администрация протестират в различни градове на страната с искане за по-високи заплати. За демонстрацията в Хасково, предава кореспондентът ни Дора Атанасова. Протестиращите настояват за увеличение на заплатите, обясни главният инспектор от областната агенция Венелин Сапунджиев. Вече заплатите не са ниски, обидно ниски, даже на някои колеги граничат с минималната заплата. Ето, например, тук е един инспектор 949 лева заплата. Изпълняващият функциите на главен прокурор Борислав Сарафов предлага за свой заместник върховен съдия. Това е Елена Каракашева от Върховния касационен съд. И ако прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет уважи в сряда искането на Сарафов, Елена Каракашева ще е вторият му заместник след Мария Павлова. Тя беше заместник правосъден министър в няколко служебни правителства. Трети час депутатите не могат да започнат работа по същество за днес. Председателят на парламента Росен Желязков включи 10 точки в дневния ред и парламентарният контрол отпадна. Дневният ред беше одобрен с 148 гласа срещу 65 против. Срещу се обявиха от Възраждане и БСП за България. И Има такъв народ. Те поискаха оттегляне на точките. Ако парламентът реши да изпълни програмата си за днес, депутатите ще трябва да решават дали ще дадем БТР на жандармерията на Украина, дали да се премести Конституционния съд в една от сградите на Българската банка за развитие и кои депутати ще влязат в парламентарните делегации в международни организации. Днес трябва да бъдат приети останалите текстове в Закона за защита от домашното насилие. За новините е Даниел Инков. Слушате обедния осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Властите в Република Северна Македония са сезирали прокуратурата заради срещи на македонски деца с български политици. От кореспонденция на БТА от Скопие става ясно, че има сигнал срещу ръководството на детското студио Малък Битолски Монмартър. Негови възпитаници бяха в София в началото на юли за среща на млади художници от двете страни на границата, като се срещнаха и с президента Румен Радев и с бившия премьер Симеон Сакскобургготски. Снимки от тези срещи са публикувани в медии в България и Северна Македония, без организаторите да са имали разрешение от родителите на децата, пише македонското издание Независен и прави извода, че, цитирам, децата са използвани като инструмент за политически цели под предлог развитие на добросъседски отношения. На тези изявления реагира депутатът от ГЕРБ и бивш министър на външните работи Екатерина Захариева. Във Фейсбук тя написа:
правителството на Северна Македония стигна ново дъно. Вътрешният министър нареди на полицията да започне досъдебно производство срещу учител, защото е завел деца да рисуват в България пред Народния театър и в Пловдив, а след това са посетили българския парламент и президентството, посочва Екатерина Захариева. В Украйна руски ракети са поразили зърнени терминали на земеделско предприятие в Одеска област. Има ранени. По-рано говорителят на Белия дом Джон Кърби потвърди, че украинските сили вече използват доставените от Съединените щати касетъчни боеприпаси в своята контраофанзива. Това е четвъртата руска атака в района за една седмица, заяви ръководителят на областната военна администрация Олег Кипер. По думите му, унищожени са били 100 тона грах и 200 тона ечемик. При втори ракетен удар през нощта в Одеска област са били поразени две пожарни коли. Това е станало по време на спасителната операция в зърнохранилището. Спасителите не са пострадали. Касетъчните боеприпаси, които Съединените щати наскоро изпратиха на Украина, вече се използват на бойното поле по подходящ и ефективен начин. Говорителят на Белия дом по националната сигурност Джон Кърби каза още, че американската страна е получила първоначална обратна информация от фронта, според която снарядите са показали ефективност срещу руски позиции в завладените украински територии. Кърби напомня за ангажимента, поет от Украина, употребата да бъде единствено на украинска територия с цел успешно отблъскване на окупаторите. Съединените щати се съгласиха да включат касетъчни боеприпаси в последния пакет от военна помощ за Украина, след информацията, че руснаците вече са използвали същата технология в агресията си на украинска територия. Касетъчните бомби са забранени от повече от 100 държави поради заплахата им за цивилните.